Здравейте хора, аз съм Рави и днес ще направим ревю на Soulplex. Започваме. Това е хубаво ниве. Първо да покажем сървърите, повечето сървъри са разделени на ларпове, докато този е разделен на сървъри на Survival, Village Defense, ще покажа, има мини игри, което е хубаво. Има и този компас, пишете си регистър, паролата, повтаряте, после логин и паролата после имате на първия слот компас, който пише сървъри. Има креатив 2, Skywars 2, Survival 2, Skyblock, PvP оригинал, който пишете, че не е познат, ама познат. Village Defense, тук ще ви покажем мини-игра и Build Battle. Би трябвало да знаете какво е Build Battle. Първо започваме с ето и Survival. Така. За момент помислих, че нещо не става. What? Само спомняте. Тук, коне на Warp. И Warp има. Започваме с Warp Enchant. Тук си енчантвате. Тук не знам защо има още едно. Survival 2, само спомена. Не пише, че е 2, но има си 2. Тук да покажа. Тук има ли full damage? Да видим. Не, много. Хубавото е, че като умреш да спаунва точно това. Спаунва с нещата ти. Това няма ми трябва. Тези няма ми трябват. Това е този Warp. Я видим към... Още бъде малко лагва. Warp Food, знаете, има там животни и ние ги трепим за храна. Warp Jump. Той скачат и кей. Той са едни ключове, дет се регистрират като напишете на коне на воде. В Survival е много имаше. Как да. PvP, бейца и след да пишете PvP може да цъкнете тези паяци. Абе, аз мислех, че са цялата пупчета. Ето. Къвта се. Путин. Путин. Не беше аз. PvP Shop. Той са ендър честите, направени са ти. Добре, така. Коне на сервърс. На коне на хъб. Това е от Survival да не губим време, че иначе много ще бъда такова, доста голям е. Доста хубаво се влезнете на мини игри. Скоро ще правят още. Те поне ми казаха. Ти ме лага. Следващото е Village Defense, което е пак са. Значи с двете купчета ли? Вечер е. И тук се спамват зомбита и има вилиджери, които те са в къщите. И ще трябва да ще трябва да ги предпазим и от тях си купуваме. Отстрани виждате, че пише Orbs са парите, които като убивате зомбите и получавате. И ще купувате диамантни брони, като е тези фуктите. И като умреш, да спомня в това и може
да се телепортнеш до някого. То е този, например. Мога да е този 4, дето и с 9 замаха. Има селени пиши. Оле, само един ли бе? Само е този. Протнам флеш, останали играчи. Пуснаха ма. Ай, зомби. Зомби има ли? Тук зомби. Майче няма зомбита. Ще вия. Няма зомбита тук. Да, вярно, че сме... Започват! Дяволите! Не. Глич, ама не искам да гличвам. Не. You dead. Don't leave you. Съм жаливна пък, защото трябва да показвам. И това е мини игра. С нея се купува също китове, ако биете против. Също Survival 1. Също като Survival само че едно има повече ларпове. Skywars. Хайде един Skywars. Да изтикра. Ти влезна в Skywars. Скочи и започни битката в две играчи. Пел. Скачаш вътре и те спаунва таман. Докато да си избира кита и... тук е малко опнат. Яко и. Мене ма кефи. Като мегата е. Ако искате някакъв сървър, който да има мини игри, препоръчвам ви този. И има ли тук често? Ейхо, чест. Има ли? Оба сега излеза. Така, това е. Да видим някакъв. С телепорт не е докато. Телепортвам се до там. Къде отиде пирата? О, пирата ди. То взема често. Се опитва да взема често, ама аз ми само да го бутна. Тук имам кокошка, диаманти. Перли. Лък. Има стрелина. Имам 3. Тук има ли още, че не забелязах? Не. Топки! Някакви топки. Майки. Така, да направим едно такова. Да почантваме. Чупи. Лък. Съм добър, но на Skywars съм номер 1 направо. Айде бе, свалям на тяра е много бавно. Skywars 2 същото и няма. Креатив. Дай да ви покажа две, защото на две съм повече работа съм направил и да ви покажа как да се вземете слово, собствено. Тигли. Добре. Значи тук. Това съм го строил. Това е хубавата коса, дето
приятеля ми го построи. Коста. Хубава коста. Се разпикнала. Тук къщата на приятеля ми, тук си е моята, дета съм я строял. Той центъра. Той с приятеля ми го строяхме. Това е ферма. Тук барча, зайци. Тази къща е на приятеля, деца му съм помогнала с покрива идеята. И това, дето го правихме, аз, Нанито и отвътре, аз създах луд и отвътре с Тони VMC. Той ни помогна за тези работи. Лети така, качва се. И така. И за да си имате такова, пишете плотме ауто и стане, а пък може и по ауто за по-кратко. А пък ако искате точно това, което никой не го взел, пишете по climb или плотме climb. Ато и го забравихте с къща. Басенчи. Да, и за да имате някой пишете плотме ADD и името на човека. А за да го ремувнете, на колена плотме remove името на човека. Така. И креатив е същата работа, като креатив 2. Само че там съм си строяла скинове и работи. Знаете, имате на един остров сте, като напишете на колена из креатив и ви спамва на един остров и там целят. Там някой влезе. Build Battle. Това е мини-игра, която съм снимал. Дето да худ винаги побеждаваше. Аз дед бях второ място. Ако искате Build Battle български, да разбирате или нещо, да си превеждате, ако ви мързи, цъкате тук или там, което е свободно и с дясно копче влизате. Build Battle наснете табелката, за да играете, пък ако пише waiting на табелката, значи, че трябва да чакате докато свършат, защото другите хора са влезли. Ето като те играят тези, за да се върнеш в лобито, напиши лоби или хъп, аз си пиша хъп. Так ми е хубаво. Но сега играя. Някой път мога да снима клипче. Тук на Build Battle. Ще е хубаво. И PvP оригинал. Това е последния сервер. Дано да не е станал много дълъг. Какво? Крипър той има. Това. Той е пак абсолютно същото. Без модове, има единствено китове и тук ти отстрани да си и манитата. Иначе се една и също. Като обикновеното само си играеш без модове, без нищо. Семи кит. Пак казвам. И добре хора, това ще бъде кара. Това ще бъде от мене. Абонирайте се, харесвайте, гласяхте Драгон от Залез Дедбул Волган. И IP има в описанието. Абонирайте се, харесвайте. Чай, искам да се видя с Драгона. Аз не се виждам.
Абонирайте се, харесайте, дай положително за клипа и до скоро!